Bizzat tam kuşa. Evet. Yamuk ne? Bilmiyorum, видиш ли как се смени как се храни тези. Айде. Мамкай, да ви се гледа след време колко ако му си яла кашичка. Да? Айде, папкай. Те да си дърпаш хатрончето да я, айде, мамкай. Е, кажи, какво направихме ние сега. Нищо. Но не е на първи бър, тате снима как правиш бър. А? Това ми е ли лампичката на мама? Там да ви там уха. Де е муха? Бойка. Удара баща ти по гъпа с мене. Ай. Ам, кашичка. Каша Маша. Каша за нашата Маша. Каша, каша за нашата Маша. Пати ли ти бъде кажи за мама? Дянкай. Симонов. Мама си така бедно старка като мене. Тя виж как гледа там като ми заламчика. Ай, мама. Като шибна. Не. Приказваш ли? Ай, какво приказвай, мамка? Еби, я ви кая гума, мама. Как ще е рогинекология? Ам? Ам? Там не. Няма да ти се повдига, защото... Такава хубава каша имаш. Видеш най-хубавите каши, път се повдига. Но ще за това лампата. Това си я не мисля. Не се стихне на ден на корбаната да се снима. Нали? В събота на Стария Петровце. Бат ламбо и бат бамбо. Али че тази няма да те снима повече. Не. Лоса. Виж каже избръкна да чите и каза се. Де пипа камерата? Ти не си от бодигардовете на Бойко Борисов. И аз и да им кой ще направи. Много дръжчи да ми допишне. Но те е баба тука, бе. Я, аз си имам така пипа, я. Мълча. Я, но видиш как пипа, да. Ай, жанка. Ами сега пак по катрончето ли почна? Ей, голям си пандитка, няма да се повдига. Не знаеш, че ти дам хубави ти каши на лицата в махлата и на тебе ще купувам от гадни ти каши, обикновени ти. Като не щеш да ядеш хубава каша. Чуваш ли ма?